Деня след Богоявление празнуваме паметта на той, който е кръстил Христа. Винаги като има по-голям празник, на следващия ден се чества паметта на лицата, които са взели най-дейно участие. В случая, след кръщението на Христа, празнуваме паметта на самия кръстител, на Свети Йоан Кръстител. Даже днес е двоен празник. От една страна е събор на Свети Йоан Кръстител, събираме се в храмовете, за да го почетем. Иванов ден, както го нарича народа днешния ден. От друга страна, днес е вторник. Всеки вторник е посветен на честния славен пророк, предтеча и кръстител Йоан. Има само още един светец такъв, на който се чества паметта в четвъртък на Свети Николай. Свети Йоан Кръстител, най-големият измежду родените, между жените от жена, както казва самия Христос. Приятел на младоженица, както пък самия той говори за себе си. И който винаги стои отляво на Христа, на иконостаса, най-близо до него. Той е претечата, той, който върви преди Христа. Преди да дойде Христос, първо Свети архангел Гавриил се явил на бащата на Свети Йоан Кръстител, на свещеник Захарий, и му е известил, че ще му се роди син, който ще ходи пред Месията в духа и силата на Илия, и му е дал дори име, че Йоан трябва да се нарече. Той предхожда Христа още с това пророчество и с това, че се ражда 6 месеца преди Христа. Но и дори преди да се роди, след като Свети архангел Гавриил благовестил на Света Богородица, и тя след като казала: ето рабинята Господна, нека ми бъде по думата ти, и Светия Дух слязал над нея и в нея се заченал самия Спасител по свръхестествен начин. Но тя после, както пише, отишла през своята сродница Елисавета, при майката на Свети Йоан Кръстител. И от Свети Йоан Кръстител, още преди да се родил, в 6-тия месец на бременността на Света Елисавета, осенен от Светия Дух, проиграл в нейната утроба, разпознавайки той, пред когото върви, още преди да се е родил. И тогава и самата Света Елисавета, изпълнена със Светия Дух, казва: откъде ми е това да дойде при мен майката на мой Господ? Защото щом гласа на Твой поздрав достигна до ушите ми, проигра радостно младенеца в утробата ми. И блаженна е, която е чула всичко това, понеже ще се изпълни казаното и от Господа. Свети Йоан Кръстител, той е претеча на Христа още преди да се роди. Още преди да се роди и вече възвестява идването на Спасителя. И по-нататък той, както знаем, е бил гонен заедно с уния витлеемски младенци, които са били избити от Ирод. Има опасност самия той да пострада, но неговата майка Света Елисавета е избягала с него в пустинята. И там той е останал почти до 30-та си година, до 29-та си година, живеейки в пустинята, облечен с дреха от камилска вълна и кожен пояс на кръста си. И храната му там, както пише, беше акриди и див мед. И това са десетилетия, които той прекарал в такъв ученически живот, където само Божията благодат е, която го осенявала. Именно Бог тогава, в тая 29-та година от неговия живот, му е възвестил да отиде на река Йордан, да проповядва покаяно кръщение, да подготвя пътя на идващия след него. Като кръщава тия, които идват при него, това е част от
юдейските обичаи на очищението. Има много обичаи, такива и ритуали, които са свързани с очистването, миква, както ги наричат в юдаизма, очистване с вода, чрез умиване. И кръщението, което е практикувал Стоян Кръстител, е нещо подобно, само че малко по-модифицирано, така да се каже. Но е било същото. Изповядвали са човеците греховете си, покаявали са се и са се кръщавали за умиване на греховете си, така че сърцата им да са готови, когато дойдат достатъчно смирени Христос, да могат да приемат Неговата проповед, да могат да приемат Спасителя, Агнеца Божий, който взима върху си греха на света. И самия Христос е дошъл при Него. Ако другите пророци са пророкували за Христос, но Стоян Кръстител с очите си го е видял, с ръцете си го е докоснал и на духа му сам Бог е свидетелствувал, понеже той е видял отворени небесата и Светия Дух да се спуска като гълъб над Христа. И е свидетелствувал според и това, което всички чули от небесата. Този мой си възлюбен, в който е моето благоволение. Този е Агнецът Божий, казва той, който взима върху си греха на света. И от тогава ония, които бяха ученици на Стоян Кръстител, последваха Христа. Петър, Филип, Натанаил и други от апостолите, които станаха първите последователи на Христа, които в последствие той ги избра и за апостоли и ги призова на още по-високо служение. И ние до тук горе-долу си припомняме живота на Стоян Кръстител най-често. Обаче всъщност неговият живот продължава. Оттам нататък си спомняме само посичането на неговата честна глава от Ирод Антипа, когато Стоян Кръстител изобличил, че по нечестив начин и против закона Моисеев се оженил за жената на брата си, Филип, и което довело до неговата мъченическа смърт в крайна сметка на Стоян Кръстител в крепостта Махейра, където бил хвърлен в тъмница поради това изобличение на Ирод. Но през този период от кръщението на Христа и за свидетелствуването кой е той, че Агнеца Божий, че е Сина Божий, до посичането на Стоян Кръстител, има така близо около година и някак с този период остава в страни от нашето внимание. Има един много любопитен въпрос. След като Стоян Кръстител е свидетелствувал за Христа и са последвали апостолите Христа, защо самия Стоян Кръстител не е последвал Христос? Защо не е и той тръгнал с него? Защо не е станал негов ученик? Пророците, както ние знаем, не са ясновидци някакви, такива, които да са извещаващи какво е бъдещето. Само Моисей също е пророк, той говори за миналото. Пророците най-вече са такива, които известяват каква е Божията воля за човека. Какъв е пътя към спасението? Стоян Кръстител е такъв. И когато Бог го е призовал в пустинята, той го призовал за тая мисия да отиде и да подготвя човеците да приемат Христа, да насочат човеците към Месията, към Христа, към Спасителя. Той на тая си мисия е останал верен до край. И дори след като Христос вече се е явил, но Стоян Кръстител продължил да кръщава абсолютно по същия начин, проповядайки покаяно кръщение. Същевременно, както пише в Евангелието, Христос, отивайки от Юдея в Галилея, после се завърнал обратно в Юдея и той самия кръщавал, и даже не толкова той, колкото неговите ученици и апостоли кръщавали по същия начин, както Стоян Кръстител е кръщавал, с същите думи. Покайте се, понеже се приближи Царството Небесно.
И все повече хора започнат да отиват при Христа. И учениците на Стоян Кръстител го питали защо отиват при Христа. А Стоян Кръстител казва, който има невеста, младоженица е. И приятел на младоженица се радва, когато чува гласа му. Той трябва да расте, а аз да намалявам. И до край обаче е проповядал все също, че този е Сина Божий и че който го следва има живот вечен, а който не вярва в него, на такъв пребъдва Божий гняв. И насочва хората до края на живота си към Христа. Не към себе си, към Христа ги е насочвал, бил е верен на мисията, на това, което Бог му е поверил като задача. И което е една голяма пулка за нас самите, когато Бог ни е дал едно задължение да го изпълним, ето така решително до край да го изпълняваме. Докато не го завършим, да не се отказваме, да сме верни на мисията си. Най-ценното нещо, което може човек да има в този живот, е да разбере каква му е мисията в този свят. Кое е онова, което осмисля живота му, кое е онова, което дава ценност на неговия живот. Ние от тези въпроси твърде често се пазим и ги заобикаляме, живеем по-скоро ден за ден, но това е може би едно от най-съществените неща. Ние да разберем какво е призванието ни, каква е нашата мисия, каква е целта на нашия живот. И ако в най-общи линии може да се каже, това, което дава смисъл на нашия живот, е нещо, което е свързано не толкова с нас самите, а когато ние допринасяме на другите. За доброто на другите, когато пренасяме. Ето това е, което осмисля нашия живот. Стоян Кръстител това го е разбирал, стремил се и да води хората към Христа, към спасението. По този начин е чувствал пълнотата на своя живот, чувства пълнотата на изпълнението на това, което Бог му е връчил като задължение и като цел и останал верен до край. И така ние самите, нека да се молим на Бог, да ни открие пък ние по какъв начин бихме могли да сме полезни на останалите. Каква е нашата мисия в този свят? Кое е това, което може да осмисли живота ни, да му даде цена? Така че, когато застанем пред Христа, да сме спокойни, че сме били верни на Божията воля. Така Бог по молитвата на Стоян Кръстител и нас самите да вразумява, да ни води през покаянието към Христа и през плодовете на покаянието, да ни даде този вечен живот, който самият той проповядва, че го имат тия, които вярват в Христа и са му верни. Бог да благослови, така и честит празник на всички. И на всички